Здравейте, дами и господа! Вие сте със спортното предаване на телевизия Хасково. Спортен клуб по борба Димитровград спечели отборно в надпреварата срещу отборите от Одрин и Каменка в 8-то издание на международния турнир по борба за деца. Той се проведе в зала Младост през уикенда. Организатор на състезанието е спортен клуб по борба Димитровград и община Димитровград. Състезатели от клубове от България, Турция, Молдова, Македония и Украина мариха сили на двата тепиха в спортна зала Младост. Още има много на ранен етап състезанието. Ние имаме над 20 участника, около 24-5 участника. Но тук нормално повечето победиха. Но както казах, прекалено начален етап е още на състезанието. Те първо предстоят по-важни, по-решителни срещи, полуфинали, финали и така. Нека споменем от кои държави са и колко горе-долу е общия брой на участници. Точно можем да кажем. Значи има 7 чужди отбора от 4 държави. Това са 3 турски, 2 молдовски, украински и македонски отбор и 10 български отбора, които сме поканили специално. Целият турнир и чужденци и български отбори са с покани. Така, вашите наблюдения като специалист, от кои виждате доста добри състезатели? Сред чужденците има добри състезатели, български отбори. Обикновено каниме силни отбори, да може да се получи силно състезание, нивото да е високо, така че и доста е добро качество и доста високо ниво. Има от чужденците, много от тях са шампиони на своите страни за тази възраст, така че качеството е високо, има добри състезатели. Колко е важно да се организират все повече такива турнири, които са международни и участват отбори от различни страни? Мисля, че е много трудно да се организира такъв турнир. Аз искам да благодаря от името на нашата делегация от Одрин, на домакините от град Димитровград и специално на господин президента на клуба по борба, господин Георги Петров. За добрата организация на турнира, ние всяка година сме участвали на този турнир и тая година участваме на този турнир. Турнирът е много силен, това мога да кажа, защото има представители от Украина, от Молдова, от Македония, от Турция и от България има клубни отбори. Така че е много силен турнир и се надяваме да се представим достойно на този турнир. С колко отбора ще се представи тук Македония и с колко общ брой участници? Ние от Македония представяме с 8 борачи, 130 борачи вкупно в турнир по борба. Значи най-квалитетният турнир в цела Европа е от Димитровград за момчета, що се държа. Ова ние вече пета година поред што учествуваме. Значи първите генерации от Македония почнаа со турнири тука што учествува, што зема медали и зема медали на европейско, на световно, се докажа многу добри борби. До момента как виждате срещите? Минаха ли от вашите участници? Как ги оценяте? От нашите участници очакуваме два финалисти да имаме. Турнирот е многу јак, многу добар и има многу голем квалитет на борач. Медали за домакините завоюваха още многу състезатели на клуба. Златни спечелиха Владимир Тодоров в категория 24 кг и Кристиан Димов в 50 кг при подготвителната група. Таня Тенева в категория 54 кг при момичетата, Никола Нейчев 38 кг и Атанас Атанасов 42 кг при децата. Сребърни взеха Борислав Бонев 24 кг и Денис Наим в категория 28 кг при подготвителна група, а при децата Стоян Георгиев 35 кг, Божидар Динев 38 кг, Стилиан Илиев 47 кг и Георги Иванов в категория 61 кг. С бронзови се окичиха Иван Иванов в категория 50 кг, подготвителна група и Георги Стаменов 32 кг. Георги Стойчев в категория 35 кг и Георги Жисков в категория 42 кг при децата. Победих с флаг самолет и победих 7 на 0 с туш. Преди малко имах още една среща и също победих там 7 на 0 с туш. Кога се занимаваш с борба, колко до момента медали имаш? Имам 11 медала, занимавам се около 2 години и половина, 3. Участвал съм на 4 републикански състезания, имам 2 първи места и 1 трето, другото е 5 място. Участвал съм и на 4 или 5 международни турнира. Тях имам 3 медала на трето място.
Баскетболен клуб Хасково 2012 надви отбора на Монтана 2003 в седмият кръг от Националната баскетболна лига жени през почивните дни. Пореден матч предстои този уикенд на лидера в първенството. Осмият кръг ще бъде с отбора на Нефтохимик 2010 в зала Дружба в събота. Срещата с Монтана 2003 завърши с резултат 96-70. Отново Сиера Лорен се представи отлично. Американката записа дабл-дабл 29 точки и наниза 14 борби. По 19 точки вкараха Анита Тейлане и Ралица Нанева, а 18 наниза Олга Добровина. Това е рекорд за нас, да стартираме шампионата по този начин и сме изключително щастливи. Вложената работа ни се отплаща по най-добрия начин и се надявам да продължим в същия дух. Относно селекцията имаме изключително добри състезателки, изключително интелигентен стил на игра прилагат и това им помогна да се сработят по-бързо. Как оценяте играта на Монтана? Ами получи се хубав матч. Радвам се, че вкарахме отново над 90 точки. Радвам се, че спечелихме убедително. Не се радвам от това, че първото по време се допусна изключително груба игра. Но реферите прецениха, че това не е добре за българския баскетбол и второто по време промениха критериите. Лидерът в Националната баскетболна лига жени надвива в първи етап от първенството отбора на Нефтохимик 2010. В третия кръг състезателките завършиха двубоя с резултат от 73-70 точки. Сега момичетата на треньора Елена Станкова са готови за поредната победа над бургазлийки. Ние, както във всеки друг матч, излизаме за победа. Имаме предимство, че играем пред родна публика, която ни подкрепя навсякъде. Притеснени сме от факта, че днес излезна наряда и реферът Мирослав Томов е назначен за този двобой. Миналата година ние имахме доста проблеми с него именно срещу отбора на Нефтохимик, но се надявам той да покаже професионализъм и коректност в предстоящия двобой. Предходния път в морския град отново имахме проблеми с съдиите. Ами може би това е единствения начин, по който мога да спрат Хасково 2012, защото Хасково 2012 на баскетболното игрище показва една доста висока класа, която е доста трудно преодолима за останалите отбори и се търси някакъв вариант да бъдат съборени отстрани. Но ние сме подготвени за тези неща, надявам се да не прекаляват в тези странични фактори и да излезем отново победители. Следващото предизвикателство за баскетболистките на Хасково 2012 предстои 5 дни преди Коледа, когато те ще излязат срещу отбора на Рилски спортист в зала Арена в Самоков. Мъжкият отбор на ханбален клуб Асти 91 остава на второ място в зона Тракия. Тимът отбеляза 4 поредни победи като домакин на втория турнир от Б-група за тази година. Той се проведе през уикенда в зала Спартак. Първия матч на хасковските ханбалисти с отбора на ПТГ-па на Гюрище започна в събота от 12:50. В зала Спартак отново дойдоха много фенове на спорта и Асти 91. Ще има промяна в програмата, обаче и турнира ще продължа за утре. Сменят се само местата на някои срещи. Днеска трябваше да играем с Академики с Панагюрище. Ще играем с Академики с Панагюрище и с Банев, с Академик утре. Това е промяната в чистка програмата. Само се завъртат мачовете, сменят се местата на мачовете. Турнира се продължава и утре. Почти всички състезатели от юноши до 19 годишна възраст взеха участие при мъжете на турнира през уикенда. Предимно юноши с попълнение от мъжете от предишната година. Радослав Метков, Самет Муртазали. Другите са от юношите, по-малките, които вече са 20 годишни, 19, и от 19 годишните са Слав Тонев, Георги Славчев, Станислав Михалев, Тенчо Тенев е болен, той няма да може да участва. Тодор Тодоров от юношите също ще участва. Предимно млад отбор. На кои голмайнстори разчитаме най-много? Ами на Станислав Михалев, Радослав Митков, пък вече той си е топка, не се знае, матч за матч. Вие като треньор, какви мачове и какви резултати горе-долу прогнозирате от първите мачове поне, от първите два, които са днес? Ами, ние искаме да се вземем всички мачовете, той си е наш, но вече който покаже. Ние сме задължени да се вземем и четирите мача, които ще играем, да може вече пролетта да ни е по-леко.
Турнирът започна в съботния ден, като Асти 91 спечели в първата среща с 32 на 21 гола. Във втория двубой надигра отбора на Баня. Матчът завърши с резултат 29 на 22. Ханбалистите продължиха с победите и в неделя. В двубоя с Зареница Аси 91 успя да се наложи на тима с 18 на 11 точки в четвъртата среща с Академик Пловдив победи с 19 на 18. Отборът на 12-годишните състезателки към ханбален клуб Хасково победи тима на Панагюрище в първият кръг от първенството по ханбал за деца от зона Тракия. Двубоят се проведе вчера в зала Спартак. Отборът на Хасково би с 5 на 4 тима на Панагюрище, въпреки че гостите започнаха с преднина и вкараха гол няколко минути след началото на срещата. В 12-та минута Симона Маркова откри резултат за домакините. След по-малко от минута се разписа и Василена Сороджийска. Значи Симона Маркова и Василена Сороджийска, те са от миналата година деца, които тренират, може би за два малко по са навътре в хамбалната игра, успяха да реализират голове. Сега второто по време се надяваме и другите деца да се отпуснат. Днеска казала съм на децата да не гледаме резултат, важното е да се забавляват и да играят. Хасково наниза още 3 гола до края на срещата, така с победа за нашенки завърши първият кръг от зоналното първенство. Ами това е първи кръг от зоналното първенство за момиченца до 12 години. Един много млад нов отбор събран за ханбален клуб Хасково. Надяваме се днеска да се забавляват, да заобичат хамбалната игра и след време да разчитаме на тях да носят успехи на град Хасково чрез хамбала. Колко са децата, които тази година виждаме, че има голям интерес, се включиха? Ами да, това са деца от 5-ти клас, от различни училища, може би благодарение и на това, че се отразява доста хамбалната игра в Хасково, тя е с традиции, имаме отбор в Арепубликанска хамбална група, има родители, които идват и казват, искаме да се запишем детето на хамбал, момиченце и всеки е добре дошъл. Само два са отборите от зона Тракия, Хасково и Панагюрище. Следващия кръг ще се проведе в Габрово, където състезателките ще се срещнат с клубове от Северна България, разказа Миладинова. И това ще бъде и държавно първенство за тях, където надяваме се да спечелим медал. Кога ще се състои? Има ли информация вече? Ами в май месец са държавните финали за тази възраст. Надяваме се до тогава да бъдем още по-подготвени и да постигнем целите си. 12-годишните състезателки са най-малките надежди на ханбален клуб Хасково. Футболен клуб Хасково 1957 приключи първия полусезон в областното първенство по футбол с победа над Възход Радиево. Двата отбора се срещнаха на помощното игрище на стадион Миньор в Димитровград. Още в началото на мача Хасково 1957 наложи своето темпо на игра и до петата минута изпусна на два пъти да открие резултата чрез Илиян Киряков и Тодор Тодоров. Атаките на домакините продължиха да се радуват една след друга, като най-деен в тях бе централния нападател Ясен Гергинов. В 300-та минута логичното в срещата се случи и футболистите поведоха в резултата с негов гол, който надскочи цялата защита на гостите и засече центриране отляво, като вкара топката във вратата на противниците. През второто по време отбора на Хасково 1957 допусна обрат в резултата след две индивидуални грешки за 1-2. След това обаче всичко отново придоби нормалните параметри в мача и след точно изпълнена дуспа за нарушение срещу Тодор Тодоров Сейд отбеляза за 2-2. Натискът продължи с неспирни атаки от страна на домакините и в една от тях Тодор Тодоров се оказа най-съобразителен и отново изведе тима напред в резултата за 3-2. С това мача не беше приключил, като на терена се появи Диан Колев, който замени отличилият се в този мач Ясен Гергинов. Колев успя да завърши една от последните атаки в мача, като оформи крайния резултат в мача 4-2. Хасково от 1957 бе в състав: Владимир Койнов, Нетко Бръмчев, Мирослав Динков, Пламен Алексиев, Илиян Киряков, Младен Михайлов, Сейд Сейд, Драгомир Колев, Недялко Петров, Емилиян Маджаров, Стилиан Бръмчев, Владимир Петров, Тодор Тодоров, Ясен Гергинов и Диан Колев. Ботев Пловдив би Хасково с 2-0 на мача в неделя. Срещата се игра на стадиона на Коматево. Гостите играха повече от 30 минути с човек по-малко, след като Педро Еужениу бе изгоден с втори жълт картон в 57-та минута. Отборът на Ботев имаше предимство в играта през първата част, но не можа да се възползва. Още в първите минути футболистите имаха добри голови положения, които им се изплъзнаха. Мачът бе открит в 56-та минута с гол от Светелин Чунчуков. Централният нападател на Ботев получи чудесен пас от Лъчезар Балтанов на границата на вратарското поле и я прати в мрежа
мрежата за 1-0. Балтанов успя да наниже попадение в 70-та минута, като получи пас от Христов отдясно и с удар почти от легнало положение успя да се разпише. Така резултатът стана 2-0. След този матч тимът на Хасково остава на последното място в А група. 80 деца се включиха в традиционния турнир по футбол, който се проведе в училище Христо Смирненски в събота. Надпреварата Коледни чудеса 2014 се организира от футболен клуб Хасково 1957 и община Хасково. Малчугани от 5 до 7 годишна възраст от 3 детски градини в Хасково се включиха в спортния празник. Те бяха разделени в 3 отбора. На финала останаха двата тима на Незабравка 4 и Незабравка 1. Първият стана победител и би противниковия тим с 3-0. Голмайстор бе Кристиян Василев от отбора финалист. Той се разписа с 14 гола. Финалистите получиха купи и индивидуални награди. Бе подготвена торта и лакомства за всички участници. Традиционният турнир е включен в спортния календар на община Хасково тази година. Спортен директор на Хасково 1957 е Илиян Киряков. Треньори на участниците в надпреварата са Живко Желев и Владимир Койнов. Това бяха спортните новини за тази седмица. Гледайте ни и другата седмица по същото време от екипа ни. Хубава вечер!